Не дай да ме сравняваш с Джоро. Днеска е черен ден, Андонов. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих и брат ми умря. Ако сега си тръгнеш, по-добре не се връщай. Ще се моля за тебе, братле. Всеки ден. Да си жив и да си добре. Защото ако някога ме помоли за помощ, не знам дали ще ти помогна.